опълченците на Шипка. Нека носим и още срама по челото, синини от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века, нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, повратани още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Ние знаем, че в нашето недавно